Над 50 производители предлагат сезонни плодове и зеленчуци, мед и пчелни продукти, сладка, билки, подправки, разнообразни млечни продукти, директно от градините, в които се произвеждат. Пазарът се провежда по инициатива на Столична община и Общинското дружество Пазар Юг, които подкрепят фермерските пазари в страната. Министерството на земеделието и тук са експерти от Министерството, промениха наредбите, по които се организират тези пазари, като се даде възможност на производителите да, разбира се, под контрол, да излагат и продават на такива фермерски пазари по-голямо количество стоки, както от животински, така и от неживотински произход, което е в полза на така наречените къси вериги на доставките, които са изключително важни за правилното здравословно